реалистичен в това, което казва просто. На фона на чалгата, на някакви кутри и на някакви тъпанари. Да, да, да. Но не трябва да го поставя като някаква религия и приоритет на живота. Това е живота ми. В тази насока тръгваме. Горе от това е живота ми, наистина. Чест ти казваш. Не, това е малко. Пред мен ще дойде един момент, в който ще се насичаш. Не можеш. Не, ти ще насичаш, обаче аз сега... Аз сега виждам друго, за което мога да си дам, примерно, енергията си насочен в нещо. Не. Разбираш ли? Ти си насочваш на някъде. Имаш въпрос е. Ти естествено, не ти кажа, напротив, насочваш си, имаш енергия, отиваш и изиграш на купер. Но не става, не става с кава енергия. Въпрос е mental state of yours. Как го приемаш? Ти естествено, че не сте ги да накупуваш от такефи. Но въпросът е как го приемаш, ти не трябва да поставяш като култ в живота си, разбираш ли, защото това не е нищо от живота си. Това е едно хобби в живота ти. Това не ти води живота, разбираш ли, някаква ще има на коера, на капоера. Нека заместител кажи. Това. Не. Окей, на етапа. Това е нещо, което ти избива. Приема ти на теб ти забира трябва и отиваш. Чакай, отиваш на капоера и избиваш. До тук си слушаш. Въпросът е, че тази капоера, с която избиваш, ти не трябва да я ставаш като най-голямото нещо на живота ти, защото това е едно просто странично нещо, с което ти се избиваш стреса, който ти се събира от истинския живот. Да. Окей, значи какво ти казваш? Ма кое е истинския живот също? Истински живот е друг, не е капоера. Кое е работата ли? Кое е? Дот. Уоревър. Това е what the purpose of life. Това не може да говоря. Това е шост, обаче изведнъж не е по-че повече. Да, окей, ти се смисля живота и... Има хора, които се вглъбяват, само ти кажа. Има хора, които се вглъбяват случаят. Не мога просто за кой почва. Пие, жди, не жди цел ден, но той студент не е учи. Да, окей. Ема да, ама това па не е по-реалния живот, като погледнеш в тази гледна точка. Въпросът е, че на тези хора, които се вглади в глобялата... И какво печел на накрая? They match. Какво той е на тези роден за... Но това, което аз ти казвам, че ти не си човек, който си... За който капоера? Мечва да се вглобиш капоера, разбираш ли? Да, ясно. Примерно с една се вглобява в някакви типи и всичко, ама то... Това му е като призванието в живота.